Днеска много хайп, много ясно рад! Трябва всеки път да сме хайп, независимо дали има събове или просто има гледащи, няма значение, всички са важни. Е, тук сме в джунглата със състезание. Айо трай, бро! Гоу! Така, са, не ме бутай. Добре, обаче... Не ме бутай и ти. Не бях аз. Добре, аз на кой да говоря, ми кажа? Ама не бях аз, бе, ей! Беше тоя фриз, ей, ояк. Еми сега ще си от мъста, ако го настигна. Еми аз си от мъста. Той те бутна, аз те довърших просто, аз нямаш как да спра. Отмъсти за мен, иначе... Ако не го бутнеш, аз теб ще бутна. Не бе, ей! Така че избирай. Опитвам се да го настигна. Ох, ти ми взимаш от буз. И аз те настигам, да знаеш. Побързай. Ето, готов си. Айде! Мале, ако завърша първи, това ще са три победи. Три първи места за този стрим. Три съба. Уау! Играчката работи, обаче много се забавих. Три съба плюс три първи места. Леле, това е най-нереалният стрим ever. Дори на 8 часовия стрим нямаше. Даже аз много изостанах нещо. Не знам, още толкова. Направи нещо по въпроса. Какво, аз съм първи? Забави, ако трябва. Да, да! Да. Айде, бай, айде още малко. Газ. Дишаме! Още 8 чекпоинта! Така. Гледам да карам по очертанието, обаче... Аз това правя. Нещо, няма голям ефект. А, не, аз внимавам, не карам по очертанието, защото това е опасно. И аз по них карам, обаче... Ти си ненормален. Като ще вземеш да скочиш. Те ми пука особено, аз няма какво да губя на четвърта позиция. Кой зад мен бе? Фриз, тос папич! Финиш е пред мен! Оу! Добре, този го засяко. Оу! Оу! Ето го! Финиш е, бичес! Гейм, защото аз те бях влезнал. Гледай да влизаш с телефона, ако можеш. Леле, буз веднага! Това е състезание... Ей, ей, аз... Това състезание по принцип беше на оффроуд. Е, защо не го остави на оффроуд, бе? Не знам, защото то беше и на GTA мод. Явно тия не са го настроили както трябва. Те може изобщо да не са го настроили. Точно аз затова пуснах супер. За всеки случай. Не знам, мен ме кефи. Ох, ама тука... Тука нещо, тоя път не ме кефи. Добре. Уу! Правим го! Опа, не first person, бе. Край! Аз изпаднах! Не мога да се респавам. Ужас! Мале, то сега къде ме... Пичове, съжалявам, сега не мога да чета чата, защото гледайте какво става. Добре, бе, защо така ми се върти тъпта кола, бе? Състезанието е трудно, не от най-лесите. Ох, на пос. Монстъра направо тук ли го направи? Е, ама на мен не ми върза! Е, брат, сериозно ли бе? Е, да! Той е гати късмета изкара, човек, е гати късмета. Четвърти! Трети! Сериозно ли съм трети, бе? Мале, на... Аз съм пети! На този гати му върза, човек! Ами и на тоя му върза! Ама и на тоя му върза! Много хубаво не! Пети! Аз съм какво прав, бе. Баси! Аз съм трети. Да, виждам. Аз съм зад теб. Само не от буста, плиз.
Аз съм тук. Аз точно съм директно на паж. Леле, той аз. Точно зад теб съм. Ужас. И хвана прекия път. Хе-хе, па много ясно. Ох, тука сега ще ти дам буст, гледа да не ме бутнеш. Ми разтара ми си пътя тогава. Ох, пази се! Пази се, не! Паза го! Ама... Гле, какво направи? Човек преобърна ме! Ама и ти мене ме бутна! Аз ти казах, разкарам се от пътя. Пътя е тесен! Как да се разкарам? Аз рискувах там да не се ударя в едно дърво и после направяме смачка. Ох, чакай, че не е лесна и моята. Трети съм. Еми, аз съм четвърти. О, фак! Аз ударих, стой. Два пъти при това. Ей, тука ме настигна. Ей! Добре, тук изкарах късмет. Не! Мале, мале. Аз се обърнах 1000 пъти. Това ще е лична победа, ако завърша на трето място. Защото това състезание е много обръщане, много чудо. Е, тези бустове тук и с тези улички. Да бе, то са безмислени. И аз направих циганско колело. Къде съм? Аз не знам къде съм. В дървото. Какво става? Ти си в дървото. Леле, защо има трафик, бе, човек? Еми, не можеш ли да ти изключи? Ау, какво завръщане на пистата. Ау. Трябва по филмите. Гледай да не изпуснеш чекпоинта. Този моторджия ми... Ужас. Ме разсея и изпуснах прекът. Мале, мале, мале. Това е баси дивия оффроуд. Пичове! Много съжалявам, че не мога да имам чата, но гледайте какво има тук. Аз съм втори! Мале, мале, мале. Аз настигнах и монстъра! Ти хубаво, настигна си ги. Аз как ще ви настигна? Имам чувството, че това ще бъде по-лесно с first person. Чакай, че леко така отлетях. О, о, линди майко, майко мила. Едно от най-трудните тресета. Това е много трудно тресе тука. Ах! Оле, мале, и тоя буст! И тоя буст! То аз нямам никакъв шанс. Айде, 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 айде! Айде, поне втори! Газ, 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 кола! Окей, окей! На къде, бе? На къде, бе? Ударих се! Ей! Ей, скапали скали! Ох, брат, как ме бутна! Как да мина? Как да мина, ми кажи, как? Той пич как ме бутна, направо евала му права. То състезанието за това така се казва. Оф. Финишът е близо. И... Не! Човек, сериозно ли ми отскочи на... Цялата кола, потруших цялата кола и се нервира. Колко чекпоинти ме, малко са. Е, това е края вече. Ей, ама колата ми отскочи много шибано тука. Зажал съм трети, пичове, зажал съм трети. О, я. О, я, мерси за чиера, брат. Но аз съм трети. Ей, фак. Еми, трети, поне се опитах. Finish, bitches!